Хора, аз съм Коко Плей в предишният ми канал. Съжалявам, съжалявам, че от толкова много сигурно от една година не снимах, ама просто нямах приложение, което да ми бъде за моя телефон, защото моят телефон е малко знаете, малко по-тъп. И вече съм се развил по Clash Royale на 8 арена, за 4 купи ще съм на 9 арена, което е много гадно. А пък по Clash Clans вече ставам 8 тон хал. И... Кажи просто ще се завършиш и спери. Да, това ще ми бъде първото клипче от когато съм почнал. Това ми е... Да, първи си ми акаунт, защото... Нали знаете, нямах приложение за клипове и нямаше как да снимам. Ето, че пак с мобицен снимам и това клипче е много кратко, защото исках просто да кажа, че съм се върнал. Прочетох ви коментарите. Благодаря за че ме подкрепяте, че не ме хейтвате и такива неща. Днес ще има едно клипче. Много бе. Днес ще има едно клипче, което ще бъде Благодарение на мен снимаш този клип. Да, благодарение на Orange Bombat снимам. Той ми е мой брат. И днес ще снимам едно клипче на Clash of Clans, може би. Аз не знам, защо си съм тук. Сега ще ви покажа Clash of Clans, колко съм се развил. Макс на цели тон хал съм. Сега е дефенсива и тя ги мисля. И ставам 8 тон хал. Който много ме кефи, че ще имам валкирите. Валкирите ще им... Сигурно... ще си 5 лева малко. Добре. Виждате, второто се отсека колко съм се развил. Ето. Сега няма никакъв елексир. Нямам два джема и е. Добре. Така. Нещо някой ме мазал. Там хала и една звезда. Почти нищо не ми е взел де. Вижте дефенсите и Том Хала 6 дни, 7 дни по-скоро. Мали колко много джема. Добре. И да, в момента имам много малко джема. И ще направя 2 атаки и ще спирам клипче, защото че това ще бъде кратко. Няма да е най-краткото на света, де. Виждал съм клипчета за 3 секунди. Няма как да ми е най-кратко. Съжалявам, там когато... Тоест благодаря за 5 лайка, когато още бях на 6 или колко бях, с 8. Да, на 7 май имах рожден ден, са 18 юни, той ми мина, преди 1 месец. И не знам какво друго да кажа, защото нека просто да намерим някой. Да, сега търсим. Уау, каква тъпа база. Между другото, аз измисля много тъпи бази. Моля ви, не ми ги копирайте, защото... сега не ме бия толкова, да е. Мога да ми вземат елексира. А дарка най-вече не мога да го взема. Ако ви покажа дефенс лога, ще е много зле. Атак лога ми е доста добре. Само имам доста загуби. Съжалявам, ако чувате звук, но просто тук ходя и... Ходя. Да, и ритъм топка. Малита е много от.
Не знам, стана 10 минути, ще го спирам даже. Ето тук намерих един. Опа. Давай. Така. Ще намерих един. Просто това е така ще спая. Тъпната. Просто да взема си колко ми струва. Знаете, трябва още днес той е едно 1000. Избих се. Вижте. Даже май не съм се избил. Тук 49%. 49% беше заради една много тъпа грешка. Мислих си, че имам 50% и го спрях на 49%. Без да искам. Аз ще направим втората атака. Да, ето в момента правим. Давай. Давай. Айде. Ето добър. Ето ще откувам. То макснат ли е? Абсолютно макснат. С някой... не баш макснат е. Ето ми трябва и голда. Така. Кавърбери. Дори 56% няколко отчетявам. Избих се атаката. Дори не знам как го казах. Виждате, тук балон ми се апгрейдва. Последни ли сме в войната? Не. Това ще бъде някакъв пръшнат. Не е чак толкова ръшнат. Доста ръшнат. Доста ръшнат. Я ги видя по-натам. Добре, аз там... Добре. 7% пак във войната. Не знам, що така е. Хора. Което ми с... Айде. Но той е, защото не ми се прави така времето. Знаете как. Това ще бъде клипчето. Надявам се да ви хареса. Абонирайте за мене. Дайте един лайк. Пишете коментарите. Пак съжалявам, че не стигнах толкова време. Дайте един лайк и до
един коментар и до скоро!